Сега е моментът да почистим комините на своите жилища. Това съветват от районна служба пожарна безопасност и защита на населението Враца. Необходимо е да почистим комините от сажди и други отлагания. Оказва се, че значителна част от пожарите са предизвикани именно от непочистени комини. През зимния период възникват много пожари. Постоянно през години се увеличава броя на пожарите в комини с и без щети, така че да почистят комините по механичен начин, да си попочистят таванските обемите под покривните пространства от горими материали, които не са им нужни, особено около комините да ги така поотстранят и да ги почистят. Лятото е сезонът на отпуските, но и сезонът на ремонтите. От районна служба пожарна безопасност и защита на населението ни напомнят да се обърне внимание на огневите работи. Тъй като могат да се извършват огневи работи на по-горни етажи, пък и не само огневи работи, небрежно хвърлена цигара също може да предизвика запалване на тези тераси. От районна служба пожарна безопасност и защита на населението Враца апелират при пожар да се подаде сигнал на единната спасителна система за спешни повиквания 112, като се посочи точното място, както и какво гори.